И здравейте, приятели! Днес ще ви кажа топ 5 най-добри въглери за клен. Нека започваме. Започваме от номер 1. Тези въглери са ми едни от най-добрите. Strike Pro Baby Pro. На всички въглери съм хващал много добри кленове. Малки и големи, всякакви удрят. Ето го въглерчето. Стават и за костури. Много са ми лобистите. Са ми едни от най-любимите въглери. Играта им е перфектна. Стават и за бързо течение и за бавно. И нека преминаваме към номер 2. Ето и номер 2. Едни от най-добрите ми въглери. И те са много ловисти, само тайни. На този съм хващал добри кленове, на този скакалет и на ето този. Тези са потълщи, има и плитко вазещи. Те стават за бавно течение, за бързо пак стават, но иначе са по-добре в бавно. И нека преминаваме към номер 3. Ето и номер 3. Тези са на LastCast CC38 и CC28. На 28 този цвят ги убива. Той ми ги лови най-много, иначе от 38 на ето той съм хващал повече риби. Ето 38. Пак 38. И 28. Тези стават за бързо течение, за бавно, за всякакво течение са. И сега ще пробваме. Стават и за костури, аз съм хващал костури на цвететата. И нека преминаваме към номер 4. Но забравих да ви кажа, че на края на видеото ще половя малко риба и има бонус 6-та приемка. Да видим какво се крие в номер 4. Голди. Те са едни ловисти въглери. Те са дълбоко хващащи. Ето на този съм хващал. И на този съм удряли. Няма да ги пробвам тук, защото тук е плитко и може да ги закачим някъде. Но иначе са много добри, ловисти са, има и по-големи размери. И нека направо видим какво се крие в номер 5. Тумбести въглери. Клена много обича тумбестите въглери, ето. А той съм ги разбил с цъпкането ми ги взимат. С цъпкането. Ето го и този на Seabass. Чокбък. И те са много ловисти. И приятели, ето бръмбарите. Много са ми успешни. По-тихи води са идеални. Газът отгоре. Ето зелен, червен.
направо са търбачи. Клена, както ви казах, е абсолютно всичко. И нека направо да направим един къс риболов. Приятели, сложих си челника. Се надявам да виждате по-добре. Сега ги пробвам на CC28. На цвета, който ви казах, че ги разбивам. Надявам се да виждате добре. Забравих си кепчето и ако удари някой голям, не знам какво ще правя. Не знам как ще го владя. И право отивам на долното место. Всяка има бокуци. Казал съм го в видеята много пъти. Но за жалост така сме научени тук в България и реката я използваме за сметище. Ето тук сега би трябвало да удари някой клемчак. Тръгна малко, но се отказа. Пак тръгна малко и пак се отказа. Ето, не. Да, гонеше ми добре. Бистра, защото ето. Ето клинчето. Дари клинчак. Много се надявам да виждате. Удари. Сега опускам. Наистина надявам се да го виждате. Ето. На CC28. Както ви казах, убиец. Избяга си. Айде. Отивам на долното место направо. Се надявам там пак да удари някой клен. Ще видя на кои още места ще пробвам. Защото няма да е много дълъг риболов. Ето пак керамиди, всякакви такива тухли. Ето идвам тук. Тук има излезнали. Само повърхността едни. Ама пак са малки. Я да видя. Нещо не ги виждам. Ще им метнат по-далече. Се надявам да удари някой. Качих го. Пак се закачи. Ето. Ще ми фърля от тук. Не. Няма нещо. Тук може да ме хвана, не знам. Много са малки иначе. Сега ще видя, да?
да му удари някой голям, защото без кеп няма вода. Обаче това CC няма спирка. Много е добър този цвят. Много ми ги лови. Иначе и осичката, където ви я показах, и тя много ми ги лови, но това просто е... Това за тях е смърт. Един клен такова по-малко, къде го беше глътнало, обаче... Е това CC. Направо... И приятели, тези воблери, където съм ги показал, да знаете, че на мен ми ловят. Има и други воблери, които ловят, но просто тези, където ви показах, ловят на мен. Са ми най-добрите. Имам и други добри, но не са чак толкова. Не ми ловят толкова много кленчета. А просто тези, където ви показах, най-много ми ловят. Ако искате такива видеа с монтажи, пак да ви показвам воблери, пишете в коментарите. Ако имате въпроси, пак ги пишете в коментарите. Ще отида май по-долу да пробвам и ще помятам още няколко пъти тук. Обаче CC-то много добър воблер. Става за тихо, за бързо течение, направо перфектно. Но и страйк протата са много добри. И те са ми едни от най-добрите воблери, както ви казах. И точно на тези цветове съм ги убивал. Имах един много добър. Ловеше ги само големи по 30-40 см, но го скъсах в едни клони по дъното и не можахме да го извадим. И не мога да намеря този цвят. И приятели, това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако така, може да оставите един лайк, да се абонирате за канала и